Здравейте! В момента ще ви покажа как да направите промени на системните имейли. За целта идваме на имейли и автоматизация, след което системни имейли. Тук ви излиза списък с всички системни имейли, които може да промените. Тук долу са написани за какво се отнасят самите имейли. За да направите промена, избирате някой и влезете вътре. Имате структуриран имейл, който може да промените. Повечето са на текстове. Или може да хващате от тук в ляво някой от готовите. Може да слагате тип картинка или видео, може да сложите бутони. За да ги промените, просто натискате върху самия елемент, след което в случая изображение и тук може да изберете някаква картинка. Ако е за видео, тук може да изберете самия thumbnail, който ще излиза, както и самия линк, който да сложите. За бутоните става по същия начин, просто натискате върху елемента, след което върху избери линк и от тук вече може да изберете къде да отиде. Може да му промените и цвета, както и самия фон. Важно нещо. От тук отгоре може да промените самата тема на имейла, който ще се изпрати. И вече, за да запазите промените, просто давате запази. И изписва шаблоните запазен. Друго нещо, което може да правите е да спрете самия имейл от трите точки и давате деактивира имейла. Така, ако имате някаква друга автоматизация на мястото на този имейл, просто няма да се изпраща, за да не се натрупват много имейли на един път. За да го върнете обратно, за да е активен, т.е. пак от трите точки натискате активирай. Ако не ви харесва вече самия имейл и искате да го върнете към базовите настройки, пак от трите точки и даваме анулиране на имейл. Даваме потвърдя и сега вече ако влезем, ето всичките промени, които сме направили, вече ги няма.